приятели, горе как капе и направо капчука си капе и наводнява долу. Гледайте как капе на уредите. Гледайте и по стената как се стича. Вижте. Гледайте. Капка по капка как капе вир става, гледайте. По стената се стича горкото конче. Ето, на календарче било. Ето как капе, ето. Гледайте. И тук локва става. Гледайте, аз плащам найем тук. Ето. Общинския пазар. Гледайте какво нещо се случва и как се случва. Така да гледате. Гледайте. Как капе и тук долу как капе хауса. Сега ще оправим хауса. Туалетната капе ми потупа по рамото, ми капе на рамото, като се кача на туалетната чиния, седна и отгоре ми капе. Пих вода, мокра. Отгоре ми капе капка по капка. На рамото, потупваме по рамото. Че гадост на гадостите. Ето. Гледай, там горе капса. Ето тук капе. С чадър в туалетната и с чадър в магазина. Да, точно така. Сега ще гледате лайф. Почвам да правим хаоса. Защото тук си е хаос, обаче е много воден. Сега воден хаос ще се казва. Воден хаос ще се казва видеото. И лайфа също.